махалата, да гърми на психопата в главата. Какво се върти, да го духат правилата. Гоня мечти, продадена ми е душата, твоята ми подари. Това е етап от махалата, да гърми на психопата в главата. Какво се върти, да го духат правилата. Гоня мечти, продадена ми е душата, твоята ми подари. С схемите на време, ако не спреш, брат, или ще спрат, или ще се насереш. Кажи колко време ти отне да разбереш, че ако омраза сеш, ядове ще събереш. Искам диаманти да завалят, който гледа да аванти. Ще го наебат 20 от черни джанти, гуми да пищат ланците като гирлянди на врата да ми тежат. Тя е влюбена в мене и ме обича, докато се ебеме. Тати ме нарича Драгов, толкова мене на себе си не прилича. Няма го сърцето в мене и не мога да обича. Дали ще се харесам, не ме бе. В крайна сметка пак жените и клякат на колене. Който си ли е по-лоши, баче ще ме разбере. На никой не се доверяй, всеки ще те пребе.